Напрегната ситуация в нея. Ако си хубава. Но хубав бретон, да. Не се смей. След цялото това напрежение в част от биология, тя беше разкрита. Добре, малко баба. Добре, не да има. То не се разбира. Той е така, не се разбира. И да само аз с каз. И да как не знае. Добре. И да само аз. Не се чува, че аз гледам, не се разбира. Да, ма не това. Говорете по-силно. Само камера. Само оператора да се чува. Ами, не... Искам да убия. Тя чува, защо Тя каза, защо я псуваш. Аз щях да умра. Просто така, ти каза. Да, бе, чува, като да... Ето виж нашия имитирал. Не, Кристина каза. Кристина! Преди да ме псуваш... Христо! Христо! Преди да ме псуваш... Аз не съм виноват, че ти не знаеш... Христа! Не, каза такова не смакарай. Каза го. Не се комбинай, не. Ама защо Христа каза? Христо каза. Не, каза Да. Също тъй. Не. Чакай си малко. Forever alone. The big fan. Това е най-големия фен на страницата във Facebook. Forever alone. Много яко стана. После ще видите колко е яко. Нещо друго имате да ни кажете? Да, елате на погребението ми Колко ти са? Аз ще нося куча. Куча. Жито ще ти нося. Ама искам да носите кучига. Добре. Искам да е син. Пари имаш? Искам да е син ковчега ми. Син ковчег? Добре. Видеото стана 3 минути. Спирам ли? Чао!